Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Делян Петков пита дали заедно с промените, които бяха направени през този сезон във Формула 1, именно увеличаването на широчината на предните крила, не бе добре да бъде въведено и една възможност за използване на DRS от страна на пилота, който е изпреварван, за да стане по-интересно, защото той дава за пример част от събитията през миналата година, работата с гумите и така нататък. Значи, наистина имаше полемика в тази посока, по какъв начин да бъдат направени изпреварванията по-лесни. Но при всички случаи възможността и на пилота отпред, този, който е изпреварван, да отваря DRS, би дало една нова динамика на битките, но не би ги улеснило. Защото сега промените в правилата са не само в предното крило, но и в дефлекторите, в бачбордовете, които са по-ниски изтеглени с 10 см напред. Има много допълнителни други елементи, които също са променени. Кутиите за спирачките на предната ос и така нататък и така нататък. Всички тези елементи съвместно дават една малко по-различна аеродинамична характеристика на потоците въздух около колата и зад колата. Освен това, задното крило също е доста сериозно променено. То е също с увеличена широчина от около 10 см. И много важен елемент е този, че при отварянето на DRS системата, при повдигането на горния елемент на задното крило, прореза е по-голям с 20 мм, което увеличава значително ефективността на цялата система. Т.е. този, който има DRS, ще постига система в конкретната ситуация, ще постига по-висока скорост за сравнение с миналия сезон. И по този начин, плюс по-малките вихри на предната кола, би трябвало да се получи ефекта на по-добрата възможност за изпреварване. Защото ако и предния отвори DRS, разликата в максималната скорост няма да се промени така драматично, както е желанието на всички в спорта. Що се отнася до работата с гумите, там също има много интересни елементи, много любопитна така динамика в работата с тях. Пирели дълго време обмисляха дали да не направят така, че максималната температура в одилата, които загряват гумите и на предната и на задната ос да бъде 80 градуса. В крайна сметка решиха на предните да бъде 100, на задните 80. Именно заради тази разлика в аеродинамичните притискания, при положение, че отзад винаги можеш да загрееш гумите, подавайки малко повече газ, леко да превъртиш, веднага дигаш температурата, а предните с тези нови крила, които са и опростени и с турбулентните потоци, плюс, разбира се, работата на DRS е по-добре да бъдат с малко по-висока предварителна температура, така че има промяна и в тази посока, което също би трябвало да облекчи примерно едни двубои тогава, когато един излиза от бокса, другия на пистата и така нататък. Тъй че това така мога да кажа като коментар по този въпрос. Идеите са ясни, мисля, че стъпката напред тази година е добра. Въпросът е, че едва ли пък чак толкова много ще има разлика в стратегиите, в изпреварванията, които ще наблюдаваме, но все пак в правилна посока са тези изменения. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.